свирина пощенска кутия, моля те. Свирена, намалиха ми музиката, иначе щях. Обаче давай, така давай, или иначе сега не давам, защото искам ти да даваш много писма, никога не ни остава време за всички. Да. Затова направо започвам с първото. Да ти кажа, а хората пишат, виждаш. Ами много пишат, се радвам, много искат, ви благодаря. Искат помощ. И така. Давай. Опа. Прочетох възрастта ми тежи и викам това. Възрастта ми тежи. Има ли начин и, по какъв, и какъв е той да се почувстваме поне малко за малко по-млада? Да. Така. Елена Вълчева е това от Търговище. Скъпа Елена, има един ден в годината, за съжаление той беше миналата събота, когато връщаме стрелките назад. Елена, използвайте със сигурност момичета този ден, защото когато чуете по телевизията връщаме времето тази събота, вие звъннете на приятелки, уговорете, седите на дискотека, да не се връщате цяла нощ, забравете всякакви отговорности, деца, мъж, домакинстване. И когато мъжът ви види накипрена с къста пола, даже си взимате рокличка от кога сте била на 20? Имам. Нали? Да, ама ти влизаш да нея. Тега. Така е. По начин ми стои, но да и... Дори да не влизате, напъхайте се и ако мъжа ви каже, скъпа, къде отиваш? И вие кажете, как отивам на дискотека с приятелки? Да. Ма чакай малко, как така? Ами децата, чакай, аз върнах времето назад. Аз съм на 28, нямам деца. Ау, че хубаво. Ние връщаме времето само с един час, бе, ленче. И ти кажи, Елена, ама те казаха, че го връщаме, аз пък се преценявам да си го върна повече и на мене 20 ми е окей. И ако обичаш, какво ми говориш ти, човеко, при положение, че аз не те познавам, кой си ти и кой съм мъжът? И тя, Ленчето, тогава трябва да каже, ма скъпи, аз съм на 20 години и още не съм те срещнала. Чао! И след това, кога се връщате? Връщате се, когато... На пролета напред трябва да отиде времето. Да. И виж сега как хубаво съм го измислила. Ленчето се връща при мъжа си, обаче от напред тя вече не е на 44, тя е някъде на 70. И той като я пита, къде беше по тука 5 месеца, как не те е сам? И тя, не чувам на времето напред, отиде малко съм по-възрастна. И след това много пак чакаме да се подмладим. Да. И така, напред назад. Да, много хубав съвет, харесва ми. Радвам. Харесвам, ама съжалявам, че пропуснах сега. Ще чакам до година. Да. Затова ги казвам нещата за година не забравяйте, ето сега е вариант. Я да видим сега кой ни пише. Това е от София и той е Васил Любанов. Какво да направя, когато някой паркира пред гаража ми постоянно? Много сериозен проблем. Направо е трудно човек с чувство за хумор да го посрещне. Защо, бе? Защо? Къв човек си ти да паркираш пред гаража на друг човек? Аз си мисля, че вече трябва да има 11-та Божа заповед. Не кради, не убивай, не пожелавай жената на ближния и не пожелавай паркомястото пред гаража му. Много добра идея. Но си има рецидивисти, които ни Божа заповед, ни закон ги кара да се вземат в ръце. Да се замислям, това хоби ли им е на някои хора? Какво ти е хобито? Риболов. А на тебе да паркирам пред чужди гаражи. Много кофти. Като гледам София обаче, това направя психично разстройство, защото навсякъде всеки паркира на чуждо място. Той си има гараж, ама му е по-хубаво да паркира на чуждия. Mm-hmm. Това е, според мен, чуждо гаражофилия. Обикновено се извършва от човек, който живее близо до вас или работи близо до вашия блок. Това са признаците. Начините, с които може да се справите. Виждате паркирана кола за сетен път пред вашия гараж. Трябва ви само мегафон и малко актьорски талант. Да. Заставате, за да се чува, да се чува надалеч. И започвате да имитирате разговор между двама служители на парадски гараж. Точно така. Хващате мегафона и като единия казва: колега! Колега, тук някакъв е паркирал някаква неприятна бяла кола с регистрационен номер СА9345. Да вземем да го сложим скоба! Оба! И след това с другия глас. Колега, според мене, ние не трябва само скоба да му слагаме на то дете паркирал с регистрационен номер 8345 УЕ, ами направо трябва да вземем и да му преместим колата в много отдалечен наказателен паркинг. Аз предлагам в Пловдив. Ходи ми се в Пловдив.
Пловдив. Да. Овдив. Така беше. Да. Другия обаче. Ние мисля, че имаме ехо, ма не знам що колегите така не ни. Да. За да ми е по-истинско, искам да го усетя. Да. Да. И? А другия направо казва, бе, знаеш ли какво? Ние може тази кола да я преместим направо в Букурещ, че искам да видя Дунава. Искам да ви кажа, че собственика на въпросата кола ще дотърчи веднага. Вие криете мегафона и казвате, добре, че бях тука. Съседе, за да спася колата, убеди ги да не ти я дигат. Да. Но виждам, че ти страдаш от сериозно психично разстройство. Искаш да паркираш пред чужди гаражи. Предлагам ти ето на тия съседи, дет ме наводняват от 3 години. Или на Елния, дето редовно правят купони след 11 вечер. И това не е от лошо. Това е пак позитивно. Накарайте съседите, които не се съобразяват с вас, да изпитат този дискомфорт, пред тях да се спира. Тук виж и те станат по-добри хора. Следващ вариант. Има и други, браво. Има. Да, боядисате колата на човека в друг цвят. Но е боядисите хубаво, вие не сте вандал. Малко повече време ще ви отнеме. Слиза то, човек и си търси колата и о, ужас, това не е моята кола, тя е друг цвят. Да. Пулса му се разтупква, изпотява се точно както се чувствате вие, нали, когато всеки ден. Вие се приближавате до човека и казвате, знаете ли, съседе, вие се разминахте само с друг цвят, но хората, които паркират пред моя гараж, на един му изчезна половината кола, на друг цялата, на трети чува гласове. И това може. Може да се... Но то няма да го изплаши. Той няма да го изплаши. Да. Даже ще вика, дай пак ще паркирам да се изгуби. И цялото. Да. А един сънуваше кошмари, в които някой му казва, спри да паркираш на моето място. И човека може да тръг. Да. Трети последен вариант. Той е най-позитивния. И най го препоръчвам. Седнете пред колата с питка мед и изчакайте човека да дойде. Кажете, ама толкова... Нека позитивно. Виж, сега ще обърнем нещата. Искам да те почерпя, толкова ми е хубаво, ти си ми дошъл на гости, ела седни, трябва да ядеш, докато не му омазните черния дроб, не спирате, кюфтета, така. И човек вика, ма имам работа, трябва да тръгна, никъде няма да ходиш, щом си пред моя гараж, значи си ми дошъл на гости. Я пий ни една ракия. Е, как ще пия? Аз нали съм с кола? Не, вече. Вече си на гости, пиеш ракия, ще спиш вкъщи и така го уморете този човек от гостоприемство, че повече няма да повтори. Много ми харесва това. Сега. Има още едно писмо, което няма да отворя обаче. Защо? Защото искам ти да ми разкажеш нещо сериозно, готино, което предстои. Една нова постановка твоя. Моля те, кажи, каква е, какво, кога могат да видят зрителите, къде? Аз ви давам съвети как да се справите с трудностите и грешките. И междувременно репетирам една моя нова авторска комедийна пиеса, която се казва Изтри веднага. Сюжета е доста шантав и абсурден, в който има такава конвенция, че има фирма, която може да изтрива грешките на хората, те като се намесят. Ми хареса. Нали? Човека, който е направил грешката, от неговото съзнание се изтрива и от съзнанието на всички, които са станали свидетели на въпросната грешка. Но, какво може да се обърка в един свят, в който всички си трием грешките, искаме да сме перфектни? Ще е много любопитно да проследите. Събрала съм си един невероятно штур екип. Казвам ви, че ми е много тежко. Аз съм с мускулна треска след репетиции. Ние толкова много се смеем, че има два варианта. Или публиката страшно много ще зарази, или няма да може да се удържим и ние, но не, ние сме професионалисти, ще се удържим. Т.е. ние можем да дойдем и хем да се позабавляваме, хем да поспортуваме. Точно така. С мускулна коремна прес толкова трудно се прави и смеха е едно от оръжията, с това се справим тук с проблемите. Но, Гала, в това представление ще трябва и да участвате. Да. Има реплики, които трябва да бъдат казани от публиката. Така ли, ще ми го подскажеш ли или то? Няма да подскажа. Много е интерактивно и готино. 14 и 15 ноември в София. На 4 декември сме в Костинброд. Супер. На 20 декември сме във Варна. Еха. Супер. Добре. Това писмо го оставам за следващия. Добре. Да. Сега реклама, обаче ще я знаем.